Now, the productivity of the workforce in Bulgaria has been growing at an average of about 3% a year. Производителността на работната сила в България нараства със средно 3% годишно. So if you were the USA or France or the UK or Japan, you would be delighted to have a productivity growth trend of 3% a year. Ако ставаше дума за Съединените щати, Франция, Великобритания или Япония, 3% нарастване на производителността на труда годишно би било нещо прекрасно. So this is actually quite an encouraging performance. However, if we project forward and we think how long will it take for, at this rate, for Bulgaria to converge with the EU average, then you can see from the bottom dotted line, it will take more than an entire generation for Bulgaria to catch up. Но ако гледаме напред и мислим в рамките на какъв период, ако България увеличава своята производителност с тези темпове, тя ще постигне сближаване с средното ниво на доходи в Европейския съюз. На графиката виждате, че това ще отнеме повече от едно поколение време. However, if it were possible to boost that productivity growth rate by 1% to 4% or even better to 5%, then you see the arc moves upwards. And in fact, it shows that it would be possible for Bulgaria to reach that EU standard of living within this generation. Но ако производителността нарасне до 4 или още по-добре до 5% годишно, което ще виждате, че ще повдигне кривата нагоре, това би позволило на България да се приближи, да достигне средното ниво на стандарта на живот в Европейския съюз в рамките на нашия живот, на настоящото поколение. I don't know about you, but for me that's a very compelling and exciting idea. Не знам как вие възприемате този анализ, тези размисли, но за мен лично мога да кажа, че това е много вълнуваща идея. Now, as we are meeting here, there's another important meeting taking place in Sofia, in the Parliament building. В момента, в който ние провеждаме нашата среща, знаете, че една друга много вълнуваща среща и събитие в момента тече в сградата на парламента в София. So you have a new president being sworn in, and over the next 4 or 5 months we expect to see a new interim government and then a new government come into power. Знаете, че днес новия президент на България ще се закълне в парламента и ще встъпи в длъжност, а през следващите 4-5 месеца очакваме последователно да имаме временно служебно правителство, а след това и след изборите да имаме редовно правителство. No matter who comes into power, it's clear that Bulgarians have high expectations which can be kind of put into 3 different categories. Независимо кой ще бъде на власт през следващите месеци, едно е ясно. Българите имат много високи очаквания. First is they're expecting to have economic opportunities, which is really well-paid, secure, stable jobs. И тези очаквания могат да бъдат групирани в 3 категории. На първо място българите очакват икономически възможности, добре платена работа, работа преди всичко. And as you know, if the young people don't find the opportunities here, they're very quick to move to another country if they can find the opportunities there. И вие отлично знаете, че когато младите хора не откриват възможности за себе си тук, те много бързо се ориентират и търсят работа и възможности извън страната. The second expectation is of good quality public services. Второто очакване е за получаване на публични услуги от добро качество. And you've already heard Georgi talk about health and education. Георги вече говори за образованието, за здравеопазването в България. And when the weather is like this, of course, keeping the roads clear of snow becomes everybody's immediate priority. И когато времето е като това тези дни, почистването на улиците в градовете и извън тях се превръща в приоритет на всеки един от нас. And the third expectation is for a sound rule of law. И третото очакване е за върховенство на закона. I've been in Bulgaria for about 2.5 years. В България съм вече 2,5 години.
My sense is that you as Bulgarian citizens don't see yourselves just as Bulgarian citizens, but also as EU citizens. И моето усещане е, че всички вие се възприемате не само като граждани на България, но също така и като граждани на Европейския съюз. And the expectations match with being EU citizens. И вашите очаквания до голяма степен са очаквания на европейски граждани. And the real challenge for any government is how to meet these high expectations. Истинско предизвикателство за кое да е правителство е по какъв начин да се отговори на тези очаквания и на тези предизвикателства. In the 2.5 years I've been here, a lot of progress has been made. В продължение на тези 2,5 години, откакто съм в България, несъмнено беше постигнат голям напредък в страната. When I first arrived in the summer of 2014, people were lined up outside the KTB bank. They were lined up at the ATM machines trying to get their money out. Когато пристигнах през лятото на 2014 година, видях опашките пред сградата на КТБ, пред АТМ автоматите, хора, които се опитваха да получат своите пари от банката. Since then, the authorities have taken a number of very concrete, robust steps to strengthen the financial sector. От тогава насам българските власти предприеха редица конкретни стъпки за укрепване на финансовия сектор. And the financial sector, as a result, is in a much sounder position now than it was then. И в резултат на тези стъпки, на тези мерки, предприети от българското правителство, днес финансовия сектор е в едно много по-здравословно, много по-солидно състояние в сравнение с онзи период от преди 2 години. Let me talk a little about rule of law, because I know this is an important issue for many people in Bulgaria. Сега бих искал да се спра на въпроса за върховенството на закона, защото зная, че това е нещо, което вълнува голяма част от българите. At World Bank we do many benchmarking studies where we compare one country against other countries in the world. Световна банка прави много сравнителни проучвания, в които се сравнява една страна с останалите, да речем, 189. We've done a benchmarking study on public procurement, which is a controversial issue. Направихме такова сравнително изследване по темата за обществените поръчки. Знаем, че това е тема, която е в фокуса на общественото внимание и достатъчно противоречива същевременно. And when we benchmark the legal framework, the regulations, procedures for public procurement in Bulgaria, it actually compares very favorably to countries like the UK, France and the USA. И когато сравнихме правната рамка, регулациите, що се отнася до обществените поръчки, които са приети в България, се оказва, че България стои много добре в сравнение с страни като Великобритания, Франция и редица други от Европейския съюз. About a year ago, at the request of the then Minister of Justice, we did a study on the court system. And again, we found that actually it compares reasonably well to the comparators, to your neighbors. Преди около година направихме изследване върху съдебната система на България. Това беше изследване, направено по молба на тогавашния министър на правосъдието в България и се оказа в резултат на това изследване, че България отново стои много добре в сравнение с останалите страни, които бяха изследвани по този показател. And yet these are two areas where there's still a high level of dissatisfaction by citizens. Същевременно обаче нека кажа, че това са две области, където се констатира високо ниво на неудовлетвореност от страна на гражданите. Но какъв е извода от всичко, което беше казано до тук? Законите, правилата несъмнено са добри, обаче от друга страна тяхното прилагане, съответствието, поведението са нещото, което все още дърпа нещата назад и не дава възможност на България всъщност да постигне съответствие.